излее дело хайдути нисая гора зелена нисая вода чостана. Здравейте, приятели! Намираме се в царството на левурдата, дивия чесън. След паневритмия на Витоша, хоп, на левурда. Левурдата е не само вкусна, това е чемерик. Виж как имитира левурда. Ето я левурдата. Ето я. Обаче ми блести слънце, не мога да видя. Ето я левурдата. Хоп, чемерика. Но тя е силно отровна. Тази билка се ползва външно и то смесена за косата, докато левурдата може да се бере директно, да се ползва както за салата, така и за песто с начукана с лимончик, зехтин, ядки, бадеми или орехи, мед. Не, може и без мед. Като има сол, мед не се слага. Така. Витош. Нашата приятелка Витоша, там отгоре има сняг през гората. На дърветата избяхме хубава сивма горо. Направихме цял концерт, докато ходим. Т.е. докато ходя, аз спях. Другите слушах. Виж колко много левурда. Изобилие. Отиваш в планината, птици пеят, слънце свети. Изобилие. И береш и казваш благодаря, благодаря, благодаря. Светъл ден!